Проект «Зона за отдих с детска площадка в село Полковник Желязово, община Крумовград, на стойност 49 992 лева и 64 стотинки, изпълнен по мярка 7.2 инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура. Програма за развитие на селските райони, финансирани чрез стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група Момчилград и Крумовград. Проектното предложение включва изграждане на зона за отдих с детска площадка в село Полковник Желязово, община Крумовград и цели развитие на малка по мащаби инфраструктура, площи за широко обществено ползване, чрез създаване на модерна и функционална среда за спортни занимания и игри, както и обособяване на зона за отдих. Строително-монтажните дейности за изграждане на зона за отдих с детска площадка включват изграждане на подпорни стени, осигуряващи вертикална планировка на площа, и полагане на нови настилки, подходящи за функционално планиране на площите, направа на настилка за алеи от рециклирани каменни павета за пешеходно преминаване, направа на специална ударопоглъщаща настилка от цветни каучукови плочи в зоните на детската площадка и фитнеса на открито, осигуряване на достъп за хора в неравностойно положение. Монтирани са 2 комбинирани съоръжения за детска площадка за игра, детска къщичка с спираловидна пързалка и дъговидна стена за катерене и комбинирано детско съоръжение, включващо детска къщичка с пързалка, люлка тип клатушка и детски пясъчник. Предвидената инвестиция в публична инфраструктура е основен фактор за осигуряване на базови услуги на населението на територията на община Крумовград и като цяло допринася за повишаване качеството на живот, задържане на населението и икономическо развитие в селския район.